Здравейте. Търся кмета на село Ивански, Марин Дермеджиев, предполагам сте вие. Жор Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза Иван Диамандиев. Той твърди, че е управлявал личната си кола на 26 ноември 2019 година, тук в село Ивански. Вие сте ги пресрещнали с вашата кола и сте ги гонили до града, който е на 15 км от тук. През цялото време сте ги блъскали, накрая сте препречили колата. Това е брат. И сте започнали да биете с бухалка. Не. Запознат съм със случая, това е брат ми. Не е брат ви. Брат ви в последствие си явил вече в града и е поел отговорността, подписвайки протокол. Но те през цялото време са виждали мускули мъж с брада. Ще прекъсна и ще обясня на теб, защото ти не си запознат, не си бил там. Искам да ме слушаш много внимателно. Случая е с брат ми. Повикано е полиция, подписали са, запознат съм лично със случая, подписали са двустранен протокол. Може би сте запозната, защото лично сте извършител. Въпроси не съм аз, брат ми. Това ли е мъжа, който ви гонеше и ви блъскаше с колата? Той е най-добре, видя, аз мисля, че е той. Да. Да? Да, даже... Двете момчета са се возили в колата. Еми... Аз се опитвах да избягам. Нищо не можах да видя, гледах само пътя как да избягам. Кой слезе от колата там, където е станал случая? Там не знам, не видях. Еми, що твърдиш, че съм аз? Той твърди, че като съм наблъскаш. Кой слезе от колата? Като наблъскаш. Еми, що казваш, че съм аз, бе? Що те видях, човек? А кога ме видях? Аз даже... Кой слезе от колата, като е блъснал? Брат ти слезе. Еми, що казваш, че съм аз? В другия автомобил, който е преследвал вашата кола, от кого се управляваше? От него аз не видях, да, видях те, човек. Като те блъсна, кой слезе от колата? Да, ти на удар отстрани и аз те видях. Кой слезе от колата, като блъсна? Извинете, а вашата версия каква е, че брат ви Атанас е управлявал автомобил, вие сте се возили до него? Не, аз си бях вкъщи, последствие отивах да видя какво става, защото брат ми се обади. Значи той ги блъска, подписва двустранен протокол, че там са разбрали и такива неща. Аз нямам нищо общо случая. Ако искаш, мога да ти искам брат ми, само да ти... Вижте, под блъска... Аз разбирам, станало неволно катастрофа. Да. Тук говорим за умишлени действия, многократни. Удар по предния капак. Само да ти обясня. Вижте как изглежда отстрани колата. Само да ти обясня сега, поне ти вижте от задната стена как изглежда автомобила. Той е удрен от всички страни. Ти механик ли си, нещо разбираш как? Трябва ли да бъда механик, да за да видя, че отсякъде е удрен този автомобил? Само да ти обясня, нещо не му е слушваш, няма да се разберем с тебе, защото почвам да се ядосвам. Слушай се. Брат, хубаво да си въздържате нервите, господин кмете. Господин кмете. Само да ти обясня, пак не му е слушваш. Брат ми го блъска във вратите, така. Викат полиция, се разбира с двустранен протокол. Другите щети са си били така. По автомобил, да. Имало ги. Да. Това е вашето обяснение. И на полиция, и на всички. Има камери, да. Има доказателства. Можем ако да може да се разгледат записите, той има... Вие сте войчото на Иван. Да. Многократно ме блъска. Аз пристигнах там, видях как колата беше пред... Неговата кола беше пред тази кола, тази кола беше запушена и нямаше как да излезе. Mm-hmm. И не знам, те ми казват, че много е удрена колата. От тук, от там се ги гоня. Видяхте ли господин Дерменджиев? Видях го, да. Как се държеше той? Ами, държеше се много едно такова, как да го кажа... Ще кажеш, че той е... Много яростно. Яростно, да. Искаше да ме бие пред полицаите. Вика ти откъде си дойде, кой си ти, вика бягай от тука. Сега вика да ни те бия и някакви такива работи. И тръгна да ми посяга, аз се дръпнах. И нали, не знам, после полицаят дойде. Един-единствен полицай, не знам. Един-единствен полицай. Нито ги санкционираха, нито ги задържаха, нито нищо, едно нищо не се е случило. Искаха още малко да изкарат на тях виновни по точно. Пет пъти казах, искам да извикат КАТ, той вика, не, разберете се, това. Аз накрая се отказах да викам КАТ, защото видя, че няма да стане. Господин Дерменджиев, вечерта на 26 ноември, заканвал ли сте се, че ще биете войчото на Иван Диамандиев? Не. Имаш си, аз като отидах на място, където е станало пътно-транспортното происшествие, имаше си полицаи, всичко си беше точно, разбраха се момчета. А сега, че в последствие искат да направят някаква сензация или нещо, да залепоставят мен или... Аз нямам нищо общо, брат ми е извършил деянието, разбрали се, всичко е приключило, така че не знам какво ровите. Ако всичко е приключило, нямаше да съм тук. За вас нещата приключени ли са? За нас нищо не е приключило. Аз искам правосъдие, искам... Всичко да си стане както трябва. Полицай ни обърна внимание от смядало. Сам полицай беше. Никакво внимание ни обърни. Гонката откъде до къде продължи? От Иванска до смядало. Ние избягахме. Което е на близо 15 км разстояние. Да.
Ние избягахме, отидахме в нас, скрихме се. Да. С един час реших да отида до полицията, патрухта я няма пред полицията, викам, те ще са на центъра. Така. Тръгвам към центъра и спирам на един стоп и съответно неговата кола, аз не видях кой кара, защото тя е на дълги светлини, идва срещу мен. Виждам, че ще ма блъсне, няма намерение да спре. И аз включвам задна предавка, газ колкото може. Той ма бута отпред, завърта са колата. Тръгваме напред, той ма бута в задница, ето вижда са. Бута ма, завъртя колата и съответно почвам после да ма бута отстрани. И ме бута към една стена и аз викам край, викам този човек, ако, на... ако допрем стената край, той какво ще си убие. Мислехте в този момент? Че ще не убие. Това ли е целял? Не знам, питайте него, аз мисля, че това е целял. Той не ме познава, защо го прави това нещо? Той дори не ме познава, не знае кой към съм. Към колко часа се развива действието? От 12 до към 3. В полунощ? Да. Господин кмете, мисли си да не се изживявате като селския шериф, който тук се грижи за сигурността на хората в селото, виждайки непозната кола в полунощ. Мен ме свързват, аз съм учил в последствие там след инцидента да видя какво случва с брат ми. И не знам, що ме свързват мен с цялата история. Защото те смятат, че брат ви е поел вашата вина. Не е вярно това. Вижте сега, по принцип, от тук нататък няма какво да стане. Просто ровите, забърквате една каша. Не, кашата си... друг е забъркал. Слушай, ние само я отразяваме. Не смятате ли, че сте прекалено избухлив, сприхав? По време на местните избори също така вашето име беше свързано с това, че сте влизали в избирателна комисия. Не, аз казвам какво е отразено. Отразено е пак слухове. Няма никакви доказателства. Много слухове, неприятни все по ваш адрес. Да, само слухове. Нищо доказано. Защо не ви свърза с някой хубав слух? Хубавите неща не се отразяват, нали знаеш? Колата, с която е станала катастрофата според вас и нападението според тях, чия собственост е? Към брат ми трябва да се обърнете, нямам никаква представа. Не знаете, той не е ваша собственост. Не, не. Аз имам само една единствена кола на мое име. Бихте ли извикали и брат ви? Той го няма, на сам почивка е. Предложихте преди малко да извикате брат ви. Но той е на почивка. Кога го разбрахте, че е на почивка? Сега говорих с него преди малко по телефона. И вие не сте ли си близки да знаете какво се случва с брат ви? Той е на почивка, смисъл решава. Кога го разбрахте? Той е млад човек, решава се, отива. Сега го разбрахте, че е на почивка. Да, не ви ли е неудобно? Да измислите такива опашати лъжи. Добре, да само да... преди десетина минутки ми казвахте, че ще извикате брат си. Сега разбирате, че той сега изведнъж в ден на четвъртък реши да отиде на почивка. Той не е на работа, той може да се отиде по всяко време на почивка. Във Варна, къде е на почивка? Във Варна, мога да ти кажа хотел, спа център и така нататък. Което мога да се потвърди. Ако искате, мога да ви уредя среща с него, но... Да, хубаво би било. Ще отидем и до Варна, не е никакъв проблем. Добре, обадете му се. Ще отидем във Варна. Пред вас да му се обаждам. И защо не? Добре. След малко ще му се обадя. Може ли сега? Не. Защо да е не? Защото имам служебни задължения, които трябва да си ги свърши. Може да пиете някъде кафенци, да ме изчакате и така. Аз не виждам да сте се преуморил. Еми чакам хората. Еми хубаво, докато смисъл... чакате хората, ще звънете на брат ви. Мислиш, че моята работа аз. Аз ви говоря на вие почтително. Вие така през цялото време много скъсявате дистанцията, всяко сме си много близки, израснали сме заедно. Да. Чудесно. Защото ми задаваш провокиращи въпроси, които ги задаваш на всички, а ти не си бил на повечето места, където се случвали. И слава Богу, да, и слава да Богу. Ако бях аз да ти се обадя, аз да те извикам, щеш да си на моя страна, нали? Ама понеже те ти звънят, те ти викат. Не, напротив. Не искам да оставате с погрешното впечатление, че приемам версията им за чиста монета. Но някак си е далеч по-правдоподобно от вашата. Имам глава на раменете. Повярвайте ми, използвам по предназначение. Наско, вашият баща живее тук в село Ивански. Познавате ли настоящия кмет? Ама аз не го познавам много добре. Само е тъй по външен вид. Ими не така. Знам. Да. Но чудесно, значи може да го разпознаете и да ми кажете, това ли е мъжа, който е блъскал ваш автомобил? Да, аз седях ето от тая страна. Шофьора се чуеш как да излезе и аз бях се ударил в той там, отпред на прозореца и го погледнах. И беше той беше застанал и тези отгоре. Вие, младежи, имате ли някакви криминални прояви? Не, аз нямам. Какво правихте тук в полунощ на 26 ноември 2019 година? Той му помоли да го закарам до баща му. Да. Нямаш как да му откажа, момчето ми е вършил толкова сумиш. Господин Дерменджиев, възможно ли е да сте си помислили, че иска да крадат? Към брат ми трябва да отправите това. Е, хубаво. Ще ви уредя среща и се разберете с него. Вие сте може би пиар на брат ви? Да. Добре. Нали си има компетентни органи, полиция, да си подадат жалба, всичко да си мине... Да, обаче, знаете ли какво?
В малките населени места големи са опитите нещата да се потулят, да се заметат под килима. Не мислите ли? Не. Не. Аз пък го мисля. Аз съм много честен човек. Няма как. Колата е блъсната от 3-4 места и това няма как да бъде едно ПТП нормално. Това е умишлено блъскана кола. Колата е блъскана насякъде. Брат ми те е блъскал в вратите, написали си, той че там някой ти е ударил или там, той са стари неща. Да, може да колата е минала през центъра и на 25 ноември и може да се заснеме къде... На 27? Не, на 27 се случва, но на 25 може да се видят камерите. Ами... Дали колата е била блъсната така, както ви описвате, господине? Имате ли обяснение? Защо те ви обвиняват именно вас? Нямам никаква представа. Някаква сензация да се оклевети. Може и да е и смисъл някой да ги праща. Най-различни версии, но аз искам като дойдете друг път при мен, да дойдете с подготвени доказателства и тогава да седнем и да си говорим. Нали, защото сега да опетниш някой е много лесно. Нали? Аз мога да кажа за теб някакви неверни неща. Така. По смисъла на ГПК доказателствата биват писмени и гласни. В случая събираме гласни доказателства. Те не са ли ви достатъчни? Не. Хора, независимо един от друг, твърдят едно и също нещо. Че вие в нощта на 26 срещу 27 ноември сте управлявал вашия автомобил и сте ги блъскали тяхната кола многократно. Да. Само да уточним. Първо казаха, че са двама, сега се намеси той и трима. Значи, и той е видял. Последно. Аз казвам, когато... Войчето е дошъл по-късно на място вече. Аз казвам, когато дойдох и ти, когато ме заплаши пред полицая, че искаш да ме биеш и откъде съм бил дошъл аз. И защо съм бил дошъл? Нещо не ти стана приятно. Господин кмете, с какво се занимавахте преди да станете кмет? С нищо. С нищо? Да. Трудов стаж имал ли сте? Нямам. И просто ви избраха за кмет? Защото съм много добър човек, помагам на бедните, крижа се за селото. Всички са доволни. Как им помагате, като не сте работили, не сте имали средства? С труд. На възрастни хора, в градините, с всичко. А това, че искате да ми опетнете името, няма... О, не, моля ви. Аз такива намерения нямам. Ниче име да опетня. Най-голямото в община Шумен, 1600 души. Какво сте завършил? Средно образование. За електротехника. Но не сте работил по специалността. Не. Казвате обаче, че сте добър човек. Само вие ли сте добър човек тук в селото, че именно вас избра? За да ме изберат мен. Единодушно всички. За кмет. Mm-hmm. Сам си направите предсмет. Единодушно. Това означава всички да са гласували за вас. Не е такъв случай. Разликата беше огромна от... Взел ли сте страха на хората от селото, както един друг кмет се прочуса същото, упражнявайки физическа сила? Не. Само с добрини. С добрини? Да. Много сте благ. Така като ви слушам, ви подхожда свещеник да сте станал. Може и да стана. Вас ще ви повикам да... Да ви се изповядам? Да. Какво ще ви чуят ушите? Не имате много грехове. Вие сте последният човек, път, да, който може да коментира нечи грехове. Мисля, че ме водите. Да, водите ми страна, господин Комете. На който ви повикат, не, за да си направите материала. Не взимам страна. За да има гледане, но вашето поведение да, някак си наистина не подхожда на един кмет. Подхожда на един спортист, който малко да не каже бабайт. Бабайт. Наистина така се изглежда. Що не може да ти примерно баба Пена, баба Анка или някой от селото за мен? Да ви какво ще ви отговоря. Или млади момчета, всякакви хора. Не, вас ще ви питам. По някакъв начин грижите ли се за сигурността на живущите тук в селото, изземайки функцията на полицията? Следя за реда в селото. По какъв начин следите за реда? В смисъл, ако има кражби, интересувам се. Как ги предотвратявате тези неща да не се случват? Имате ли навика да обикаляте вечер късно по нощите улиците? Откакто съм станал кмет, няма кражби. Как ги борите тези кражби? Просто по мой си начин. Хубаво е ваши колеги да се получат от опита ви. Ето, тук да в крайна дойдат... сметка работят при вас нещата, случват се. Как успявате? Похвалете се. Да дойдат да разговаряме, ще им дам няколко съвета как да... Да, използвайте ефира, вижте каква голяма полезност има. Всичките ваши колеги, кметове ще разберат. Да дойдат в село Ивански, ще направим консултации и ще им кажа как да процедират, какви мерки да вземат. Може сега дистанционно да ги консултирате. Престъпността в тяхното село, в нашото село. Изживявате ли се като шериф тук, обикаляйки улиците? Не. Просто няма да има престъпност.
Как респектирате кръците? Няма кръци. Ако има... Допреди да станете кмет, имаше ли кръци? Имаше много кражби, да. И какво се случи с тези кръци, просто, след като ви избраха за кмет? Просто няма кръци. Хората ме уважават от цялото, единни са. И от уважение към вас не, спряха да крадат? Просто като някой види нещо или чуе, или види някой, който не е от нашето село, идват и ми докладват. Дали така не се е случило в онази вечер на 26 ноември? Виждате една кола с пловдивска регистрация, не е от вашето село, и се питате, тези какво правят тук? Сигурно са дошли брат да крадат. Брат ми трябва да говорите, не знам какво си е поможе. Дайте да говоря с брат ви. Ами човека на почивка се не мога да... смисъл, ще му звънем по-късно. Имате ли криминални прояви? Аз ли? Нямам. Замислихте се. Мен ако ме попитате, ще ви отговоря без да се замисля. Нямам криминални прояви. Не сте осъждан? Не. Полицейски регистрации? Ако съм осъждан, няма как да стана кмет, мога да ти... Може да сте реабилитиран. Нямам криминални прояви. Господин Дерменджиев, кои закони сте чели? Които трябва. Кажете поне един. Аз съм чел всички закони. И знам какво мога и какво Вие имам право. Вие в работата си, от кой закон преди му се водите? Водя се от интересите на... Аз съм дал клетва да служа и да представлявам да се водя от интересите на моите съселени. Но работата на един кмет основно в кой закон е регламентирана? Наясно ли сте? Не мога да ти разбера въпроса. Правата и задълженията на кмета, на вашата длъжност, вашата институция, къде е регламентирана? В кой закон? Как се казва този закон? Това ми е въпрос. Секунда. Да. Да. Трябва да тръгвам аз, защото не. Си... Измислихте ли го? Си режеме... Да. Не го почистващата техника, няма да как да... Разбирам ли, че не се сетихте кой е закона? За кой закон ми говори? Този въпрос, който ви зададох последно. Не се сетим. Добре. Приятен ден. Чао.